Още едно дълго очаквано шоу се завръща в ефира на BTV. На 26 февруари започва четвъртият сезон на Гласът на България. Предизвикателствата ще са още по-големи, тъй като тази година музикалното шоу ще е с нов регламент, допълнителни етапи и изненадващи обрати. Това са журито, съдиите, менторите. Да, много... Много напрежение има, надяваме се и много таланти, които нямаме търпение да видим. Следващата ни гостенка стана популярна преди години от телевизионния екран именно с участието си в Гласът на България. Тогава тя не успя да спечели първото място, но спечели сърцата на публиката с красивия си глас. Израснала в семейство на музиканти, участвала в множество конкурси и фестивали в страната и в чужбина. В началото на януари тя се върна от... с награда от Русия. При нас вече, Линда Хари Христова. Добре си ни дошла. Добре заварили. Айде, честито. Благодаря ви много. Разкажи ни за този конкурс. Разбираме, че той е голям конкурс в Русия. Да, конкурса имах щастието да присъствам на 20 годишнината от създаването на конкурса. Всичко тръгна съвсем на шега с една колежка. Хайде да се запишем. Ей така, да пробваме уменията си за тези 4 години в академията. Аз бях много скептично настроена към себе си, защото все още не се чувствам достатъчно готова в жанра класика. Ти следваш оперно пее? Да, магистратура. И всичко на шега, но пък спечелих първо място тук, след това ме изпратиха в Русия и там вече трето място и още не мога да го смисля точно. Как българин е печелил напоследък там или на този... Миналата година наш български тенор, който... здраво напредва на световните сцени. Мишо, мой колега и приятел, той спечели гран-прито там. Тъй, че българите се представяме достойно, смятам, на този конкурс. Запомнят ни. Ти защо избра оперното пеене и кариерата си натам ли я виждаш? Ами това е много един въпрос, на който не знам как да отговоря, защото съм много разпокъсана между другия жанр и класиката. Харесвам и класиката. Бих била щастлива да съм една от примите на България. Защо не? Но все още нямам достатъчно вяра, че това може да се случи. Баща ти Хари Христов е популярен музикант в близкото минало и той се занимава с, нали, с поп-фолк музика. С фолк музика, да. Това е голяма, как се казва, контраст между, нали, класиката, която ти си избрала като негова дъщеря и наследничка, и с фолка някакси. Той също ме насочи към това нещо. Това, че той работеше в едно заведение преди много-много години, столично, с поп-фолк музика, го запознава с една оперна певица, Снежа Драмчева, която всъщност е моя вдъхновител да запиша оперно пеене. Малко така се приплитат и стиловете, и събитията, и всичко доведе до това в момента да уча класика. И учиш класика и в същото време работиш в един столичен пиано бар. Точно така. И си имала как снощи, се чувстваш наистина? Да, това са много, много различни, все музикални, но занимания. Съчетанието как ти се отразява на теб самата? Чувствам се добре. За щастие ме разбират, когато имам по-сериозно участие и конкурс, нещо такова. Пускат ме от работа малко по-рано. Не изобщо да не пея, но малко по-рано, за да мога да си почина. Самата аз се чувствам добре. Вдъхновяват ме и двете неща и пиано бара ми носи, сега каквото и да си говорим, доходите, за да мога да си позволявам да пътувам и да се занимавам с другата музика. Да, пари трябва да се изкарват. Да. А работата не е лека, доколкото знам в пиано бара. Ами не. Ти сподели сега. Какво... Да. Колко отиваш и в колко си тръгваш? От 11 до 5. До 5 сутринта? Да. А с нощ си била, днес пак си? Да, пак и утре си. Съм пак. Да. Как успяваш да наваксваш с целият този труден режим за тебе? Знам, че за певците е важно гласа. Ти каза, че те пуска си почиваш, ама явно не е. Ами и събота и неделя спя повече и така. Цял ден в общи линии. Така опитвам да наваксам. Малко. Ако те върнем назад във времето на теб, какво ти даде Гласът на България? Доста време мина от тогава, но предполагам има неща, които никога няма да забравиш. Аз много страдах на гласът. Много страдах заради нещата, които се изписаха за мен. За моя баща, че аз съм нагласена там, че не заслужавам. Да, че той плаща. Той ако плащаше да участвам там, по-добре да не плащаше да участвам някъде, може друго да направим. Но това, може би, защото съм била малка. Много ме тормозеше. Но иначе, точно
тези перипети, които минах, ми дадоха много. Сега съм доста по-силна и стабилна на сцената, мога да кажа. И психически, вече с операта ми трябва повече практика, нали, с пеенето. Но като цяло, но имам приятни спомени от приятелите, които създадах там, приятелствата. Има ли приятелства, които са се запазили до днес и са почнали от там? Да, има. Стодор Гаджалов. После след това по Кремиро и Пиано Бара с тях, с Севин, че си поддържаме връзка доста. Даже мисля, че ще работите заедно с някои от твоите приятели. Да, случва се да работим заедно. Ага. А ако сега трябва да посъветваш някой, който влиза в този сезон в Гласът, какво би му казал? На някой, който има толкова опит, колкото самата тия и повечето участници имат към момента, в който се хващат на това хоро. То е клише, но да бъдат себе си. Наистина трябва да държиш на това да си себе си. Дали в избора на песните или в начина, по който искаш да изглеждаш, просто трябва да бъдеш себе си абсолютно. Това е формулата. Ти помниш и Слави Трифонов, какво ти е казал точно тогава? Това има общо с това, което ти казваш сега. Спомням си, защото аз точно имахме малко спорове покрай моя избор на песни. Аз се си избирам непопулярни песни и съм съгласна с тях, че не може да пея само непопулярни песни. Но дойде ми гъв, който изпях Хавато мем, една арменска песен, която много исках да я изпея, и на репетициите Слави. Ето, това си ти. Тук вече ти водиш нещата, оркестъра, всичко, това си ти. И това до ден днешен си ми остана като мото. Да бъда наистина аз, и когато аз се чувствам добре, харесвам песента и знам, че просто съм в тази песен и в събитията съм аз. А удобно ли ще да ни запееш? Малко може тази песен? Аз мислех да ви запея нещо миксирано, тъй като аз много обичам българския фолклор. Какво желаеш? И има една песен на Любомир Пипков, която е фолклорна. Но има и обработка класическа, и аз съм я пяла и на сцена с оркестър, и може да се опитам да ви миксирам нещо. Страхотно. С удоволствие. Великолепно, благодаря ти много. Благодаря ти много. Ангел в студиото на Преди обед. Успех ти пожелаваме. Благодаря. Миличка, сега